Ей, за момиче и за момче, направо да признате бабата. Кажи, аз съм бабата. Здравейте! Криси, ти за какво си? Аз мисля, че ще момиче. Момиче? Да. Ето я пребабата. Какво искаш? Момиче. Женска събрание момиче. Момиче? Я. Жени, ти за какво си? Ти момче, ама очаквам момиче. Ти, Мариана? Дай на деда 5. Велко, какво очакваш? Момиче. Момче или момиче? Момиче. Аз искам момиче. Кевин, момче или момиче? Розово облечен. Момиче, Кевин. Абе ти си момче, как момиче? Ти си майката и не бягай. Какво си пожелаваш? И моля Бог да сбъдне моята мечта за момиче. Бащата, какво чакаш ти? Да е живо и здраво, каквото дойде това. Браво. Ето го кръстника, какво очаква? Стига да е 3 момчета. Момче. Да е живо и здраво. Ето е кръстницата. Закрил съм. Ето е младата Леля. Какво очакваш? Аз съм за момиче и знам, че е момиче. Амин. Айде, младия Чичо, какво очаква? Гледаме. Момиче искаме. Ми си момиче, ама. Ето Чичото иска момиче. И бабата. И няма да кажем. Ой, за момче и за момиче. Щастието на баба показва, че е мъжкият. Аз знам какво е, но няма да кажем. Како Магда, за какво си ти? Аз си мисля, че ще момче. И аз съм комшията, я мислим, че е момче. Браво. Айде. Искаш момиче или момче? Аз за момиче. Аз съм бабата, не знам какво е, но искам да е момиче Баткото искам да е момче. Айде. Ето ги бабите. Значи Кер истината. Ние бой си буща сливо канчо, мръж си. Мръж си, бе. Очите подказват. Кево. Истина е ли? Ще е старело. Како ти за какво си? Не знам какво е, но просто не мога да кажа. Иначе няма да изненада. Аз съм бъда момиче. Може има момиче или момче? Близнаци! Аз съм Чичото, знам кое, ама няма ръка. Какво очакваш? Момче. Баткото иска момиче. Искаме момиче. Аз съм любимата Лелия и човека, мисля, че покада ще е не момиче. росва. Сигурна съм, че е момиче.